Трудът красял човек. От толкова много работа, виж какъв красив съм станал. Че аз по природа съм си красива. Но с това процедурите не бих се отказала. Децата от кога пораснаха, пък аз не мога да порасна. Глупости. Сега сме кротки като агънца. Живее ми се, бе. Ами живей си, бе. Кой ти пречи? Ние от Хилт предлагаме на всички вас над 65 години да използвате дома си, за да осигурите комфорта за вас и вашето семейство. След като години наред сте работили за жилището си, нека сега то поработи за вас. Хилт ще откупи имота ви и вие веднага ще получите част от парите. Вие продължавате да живеете в дома си и освен това получавате гарантиран пожизнен месечен доход. Ние осигуряваме финансова независимост за вас и вашето семейство. Вие решавате какво да правите с нея. Животът започва на 65. С Хилт продължаваме напред.